Това е една история за устойчив туризъм в Тайланд, разказана чрез пътуването на социалният предприемач, журналист и писател Илиян Кузманов. Милиони хора пътуват до кралството всяка година и това оказва влияние върху красивата природа на страната. Устойчивият туризъм е не само световна тенденция, но и движение, към което Тайланд се отнася изключително сериозно. Но в много случаи опазването не само на природата, но и на самобитни култури е наш личен избор по отношение към пътуването. Това е една история как ние можем да приемем нашите пътувания като една усъвременена форма на пилигримство. В наши дни понятието за пилигримство еволюира отвъд историческите си корени. Днес границите между духовно поклонничество и туризъм са размити. Докато традиционните религиозни пътувания са били водени предимно от вяра и покаяние, съвременните поклонници търсят различни изживявания. Концептуалната рамка е разширена до смисъл, ритуал и трансформация, посредством търсенето на лична трансформация, опазването на другите пътници и култури и хармония с природата. Някой бе казал, че за да се справим с бедността, не е достатъчно да дадем само на рибария въдица. Ние трябва да искаме да променим цялата индустрия из основа. На цената, да кажем, на една пета от луксозен All Inclusive, вие може да си позволите същия комфорт и удобства, като същевременно прекарате повече време в една или няколко екзотични дестинации и същевременно инвестирате остатъка в местната икономика, помагате на местния бизнес, имате свободата да опознавате културата, изкуството, обичаите, хората. Имате време да направите нещо смислено за себе си, различно от тълпата, да се научите да рисувате или да започнете да пишете първата си книга. Днес много развиващи се страни, разчитащи на туризъм, срещат фундаментален проблем с масовите туристи. Започвайки от въздействието върху околната среда, включително замърсяване, влошаване на състоянието на природните ресурси и унищожение на екосистеми. Ние сме свидетели на драстично намаляване на дъждовните гори и увреждане на кораловите рифове. Всичко това води до изменение на климата и нарушаване на биологичните цикли в дивата природа. Какво е твоето мнение за масовия туризъм? Франкенщайн. Пришит с части на масова култура, масово образование, масов спорт, масово забавление, масово хранене. Най-лошото на съветския социализъм, приложено в условията на пазарна икономика. Нещо като планов капитализъм. Де-факто това, което се е получило, наподобява национал-социалистическата програма от 30-те години на миналия век, сила чрез радост. Никога не съм харесвал зомбирани хора. Още повече подредени на опашки, още повече вкопчени в огромните си чини. Израснал съм във времето на огромните опашки и купони след рухването на съветската планова икономика. А това беше много страшно и сиво време. А днес имаме допълнение към свободното ни време свят около басейни на хотела, планираната закуска, обяд и вечеря, евтиния или безплатен алкохол. Свят, в който със сигурност няма и доза романтика. Аз, например, не винаги закусвам. Много често обожавам с леко газиран елексир да хапвам плодове, наблюдавайки изгрева. Единствено с любимия човек до себе си. Това е пълна противоположност на това, което може да получите в столовете на All Inclusive. Наемете си лодка само за вас. Наслаждавайте се на изгрева, на залеза. Намерете някакъв красив остров с любим човек
намерете си своето кафе. В общи дни правете това, което ви харесва и това, което ви доставя удоволствие. Масовият туризъм е гибелен за развиващите се страни. Икономическите недостатъци включват сезонни колебания в приходите, инфлация, икономическа зависимост, изтичане на приходи, неравномерно разпределение на доходите и алтернативни разходи. Действителността е такава, че само 14% от всеки изхарчен долар в бедните туристически дестинации остава в страната, докато малкото оставащи приходи от туризма не са еднакво полезни за всички. Не гори това, което е в сърцето ти, и не позволявай на никого да загаси пожара вътре в теб. Това е като да изгорите книга, като това да изгорите човечеството. В нашата част на Европа се опитваме да решаваме проблемите технократски, машинно, прагматично, феодално. Използваме постоянно понятия фондове, бюджет. Ние сме сковани, очакваме всичко да дойде някъде отгоре. Лека по лека губим човешкото отношение, невидимата връзка. Връзката ни с природата. Духовното за мен по време на пътя е да обръщам внимание на малките параклиси, разпръснати навсякъде. Свещените вековни дървета, обгърнати в цветни ленти, за да обръщам внимание на хората, на човешките истории, на тези, с които си пресичам пътя. Пътя среща с различни пътешественици, опознавайки ги, слушайки историите им, опитвайки се да разбера какво се крие за тях, аз разбирам и себе си. Ние можем да разберем себе си, взирайки се в природата, осъзнавайки нашето отношение не само към хората, но и към всичко около нас, разбирайки колелото на живота, наречено природа. Социалните предизвикателства включват културно разселване, пренаселеност, повишена престъпност, социално неравенство, нарушаване на местния начин на живот, загуба на заетост и инфлация. Инфлацията и повишаването на стандарта на живот до този на страните, от които идват туристите, е пагубно. Като в много случаи това води до миграция и дефицит на пазара на труда. Туризмът често зависи от определени сезони, което води до колебания в приходите на местни общности, напълно зависещи от туризма. Като същевременно прекалената зависимост от туризма може да бъде рискова и оскъдните ресурси, отклонени от други сектори, да се окажат безвъзвратно загубени. Това означава ли, че трябва да приемем природата като нещо свещено? Със сигурност. Тя за мен е същото, което е за много хора църквата, храмът, джамията, параклисът. Тя за мен е най-свещеното място, най-свещения храм. Трудно ми е да ти дам дума, с която да я опиша. Всичко намиращо се в нея е свещено. Попадайки в националните паркове на Тайланд, минавайки край безбройните свещени дървета, усеяли Тайланд, малките параклищчета, поставени да се почита природата, започнах все по-често да си задавам въпроси и да търся отговори. Какво е природата и нашето място като хора в нея? Доколко биоразнообразието е важно за морала на индивида? Имат ли определени видове право на живот
или рогата на носорога служат за традиционна медицина и ритуали. Никога не ми е доставило удоволствие задоволяване на примитивните ми инстинкти. Никога не съм бил привърженик на организирания спорт, масовото образование, на държавното изкуство и на колективното удоволствие. Секс, забавление, храна, във всичко съм влагал изкуство и изтънченост. Например, актът на хранене надхвърля простото препитание. Той може да бъде както артистичен, така и духовен. Храната трябва да бъде ритуал. Храната подхранва не само телата, но и душата ни, като насърчава връзката ни с заобикалящата ни общност. Когато храненето е ритуално духовно действие, съзнанието разбира, че има енергия по-силна от материалните форми. Чрез ритуала и малката молитва ние се учим на признателност и благодарност, на признателност към природата. Храненето е духовното наслаждение, което ни внася по-дълбок смисъл в нашия живот. В дългосрочен план масовият туризъм е разрушителен. Не само за местните общности, но и за традиционните култури и общества. Масовият туризъм носи след себе си масова култура, която апликира и е лесно смилаема от масовият турист. Същевременно местните общности трудно се справят с новите социални взаимоотношения, което почти винаги означава високи нива на престъпност и унищожаване на социални модели, запазили се хилядолетия. Не търси на всяко нещо мястото или ползата от него. Няма смисъл. Ще пропуснеш цялото удоволствие от пътуването. А удоволствията са толкова много по пътя. И живей го. И живей всяко помирисано цвете. Всеки момент, в който се наслаждаваш на изгряващото слънце. Или на малките рачета, излизащи от океана. Радвай се на този живот и това пътешествие. Пътешествието ми помогна да възприема писането като духовна дисциплина. Чрез писането аз успях изключително много да обогатим вътрешния си свят с духовно съдържание. То ми помогна да се концентрирам, да разплитам мислите си, да изразявам емоциите си и да обмислям преживяванията си. За мен това е много повече от обикновено духовна практика. Пишейки успях да интегрирам житейските събития по-пълноценно в моето пътуване. Писането ми позволи да премина отвъд повърхността и да навляза в моята вътрешна същност. Да ми даде художествен израз на живота, като успях да уловя емоции, идеи, значими моменти. Чрез писането ние изследваме тайните на съществуването, на връзката си с природата, на връзката с Бог. Като същества, създадени по образа на Бог Творец, ние участваме в факта на сътворението. Писането се превръща в духовна практика, когато го използваме, за да осмислим света, за да изразим вярата си и да проявим творчество. Писането е нещо повече от прагматичен инструмент. То е вярата към по-дълбоко разбиране, изразяване и връзката с духовния свят. Решението на проблемите, свързани с туризма, се нарича устойчиво развитие за този отрасъл. Насърчавайки устойчивостта, се облагодетелстват местните икономики. Насърчава се и културния обмен и може да се сведе до минимум въздействието върху околната среда. Спонтанният индивидуален туризъм може да бъде много повече от временно устойчиво решение на проблемите. Ние можем да възпитаме една нова генерация туристи, търсещи духовни преживявания и същевременно креативно израстващи, както и да изпитват искрено възхищение и любов към природата. Някой ще каже, писателите ги провокират само неприятни изживявания. Трябва драма, трагедия. Долна лъжа. Щастието, удоволствието, насладата
са изключително вдъхновяващи. За да разберем едно явление, ние трябва да разбираме идеологическата основа, на която е построено. Ние имаме планово социалистическо равномерно разпределение. Масовият туризъм често включва голям брой хора, които посещават определен хотел, хранят се в него, забавляват се групово в него и групово посещават строго определени популярни дестинации. Това са идеи за равномерно разпределение на ресурсите. Присъства идеята за социални съоръжения и обща собственост. Туристите ползват общи съоръжения като летища, хотели, обществен транспорт, група. Планирано предварително. Масовият туризъм е като чертеж на социалистически плановици, които в омразата си към свободния бизнес всячески го елиминират. Докато политически елити в неразвити демокрации всячески им помагат, разрушавайки свободния пазар. И най-важното – липсва каквато и да е идея за индивидуална свобода. Всеки изхарчен долар от туриста планирано попада в точно определени предварително ръце. Пътят ще те срещне с различни пътешественици. Опознай ги, слушай историите. Опитвай се да разбереш какво се крие зад тях. Така ще разбереш и себе си. Някой от тях само с раницата си, но с кредитни карти в джоба. Навършили повече от 18, решили да обиколят и да видят различния свят. Други просто са си взели отпуск и за няколко седмици разтоварват багажа от рутината. Ще има и любители на пътешествията с групи, екипировки, равняващи се на това, което местните им помощници надали биха заработили за един цял живот. Те ще изкачват планини, патосно ще се кичат с геройства, ще забиват флагове със собственото си его. Не ти е нужен техният опит, защото не пробваме да стигнем по-далеч от тях в преживяването, в дълбочината на съдържанието. Удоволствието не е в постигането на целта, а в пътя към нея. Не търси някой да харесва това, което твориш, повече от теб самия. Ти си журито, ти си комисията, ти си този, който трябва най-високо да оценява себе си и да си дава най-много любов.